Cubico вярваме, че постоянният достъп до данни за консумацията при сградните водопроводни отклонения е най-важната стъпка в борбата с загубите във вътрешните водопроводни мрежи. Това ни мотивира да разработим достъпен продукт, който да осигурява актуална ежедневна информация за реалното потребление на вода във всяко сградно водопроводно отклонение в цяла водомерна зона или населено място. Дейталогерът Service Point се монтира директно на водомера, дигитализира данните и позволява дистанционен мониторинг и дистанционно отчитане, както и ежедневен контрол за аномалии чрез сравняване на подадено и реално отчетено количество в цяла зона или населено място. Логерът предава стойностите до надежден софтуер с интуитивен интерфейс. Софтуерът позволява дистанционно отчитане и дистанционен мониторинг, генериране на отчети и анализи, проследяване на тенденции, както и интеграция на данните в софтуер за фактуриране. Дейталогерът модел Service Point е резултат от многогодишните ни усилия да популяризираме дистанционния мониторинг до ниво сградни водопроводни отклонения. С него предлагаме един изцяло нов подход за дигитален отчет на консумацията на вода, който включва фиксирано дистанционно отчитане на приходни водомери и ежедневен достъп до профила на консумация на всеки потребител. По този начин даваме възможност на ВиК операторите да подобрят значително ефективността си при управление на водоснабдяването и борбата с загубите на вода. По експертна оценка, търговските загуби на вода са около 20% от подаденото водно количество на вход в водоснабдителни системи. Дейталогерът модел Service Point е решение за справяне с основните причини за търговските загуби чрез ежедневен контрол на нерегламентираната консумация и ограничаване на грешките при отчитане на приходни водомери и обработка на данни. Едно от основните предимства на дейталогерът модел Service Point е възможността за бърз и лесен монтаж върху всякакви типове водомери с възможност за дистанционно отчитане. Чрез монтаж на импулсен изход, чрез монтаж на върху оптичен сензор, чрез директен монтаж на хол сензор. В допълнение на универсалния монтаж за всякакви типове водомери с опция за дистанционен отчет, устройството предлага следните ключови предимства. Гарантирана свързаност посредством използване на две независими една от друга широкообхватни клетъчни мрежи и независимо захранване чрез вградена батерия с живот до 10 години. Събраната информация от устройствата е достъпна в интуитивния и лесен за работа софтуер за управление и анализ на данни, който дава възможност за създаване на досие на устройство с основна информация за наблюдавания обект, вид на водомера, метеорологична годност, снимка от монтаж и други, проследяване на тенденции в изменение на разхода на вода, сравнение на данни от различни устройства, съпоставяне на експлоатационни данни за подаденото водно количество от вход в водомерна зона с търговски данни за реално отчетената вода и интеграция на данни в система за фактуриране.